Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи. Хайде, хайде, първият звънец удари. Чао, мамо! Чао! Георги, как си, моето момче? Хайде, честит първи учебен ден. Здравейте, госпожо Караманова! Честит първи учебен ден и на вас! Да си жив и здрав и да има много шестици тази година. Съмняваме, но надяваме се. Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? Че какво да го правят и дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги. Нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, Хайде, Сашко, хайде! Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Какво е това, Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Че то Да. храстма. Цвети вика, цвети. Айде влизайте. Майко, айде да вечеря ми. Майко, айде чиманджата ще изтини. Коречи! Бе, викам чиманджата ще изтини, айде идвай да ядем. Ваню, нещо казали, ма? Абе, майко, айде да ядем. Ма добре, ма! Стига си викала, коса разкрякала, кът някой чапла тука. Чакам шиитите чуха, идвам. О! Какво има, бе, Сашенце? Защо плачкаш? О, двойка ли имаш? Я дай да видя. Я. Все тая, бе, ученик без двойка не може. Аз на времето колко двойки съм имала, ма спокойно, бе, не се разстройвай, бе. Ще я оправиш. Ще я оправиш. Ама, Анастасия, с какво си се облякла? Приличаш те клошар. Айде да ги се обличаш тая дрипи и да не му излагаш по улиците като ходиш, а? Няма да се разберем така. Купих ти нова рокличка. Обличай я. Ужас. И тая чорапи да смениш, не си ходяк на роклята. И сами да сложиш малко грим, че направо приличаш на чучело. И обувките са важни. Те правят тоалета. Да си сложиш нещо по-така прилежно. Да, ма Стоянче, вчера ходихме на село да копаем градината, че ти казвам, плевели ти станали колко мен големи. Няма кой да окопае, няма кой. Синковеца го няма се. Самичка съм, да. Извинете. Кажете, бе. Един билет. Не виждате ли, че говорят с колежката от другата каса? Какво толкова са важно? Билет, за къде искате билет? Сердика. За Сердика. Нали изкараха там тея машинки, дет могат да си изкарват и билети сами, бе. Кой идвате тук да ми дигат и гирлотия, че искате билети? Нали обуви направиха? Да ви е лесно, Ще ти изкарвам билети, ще ти изкарвам. Давай 2 лева и заминавай. Голям зор, те паплача от Софията направо. Ти казвам, да и тук ми дойде. Едно време ги нямаш такива неща. Кой ме гледаш? Заминавай! Иване, карай по-бавно, за никъде не бързаме, значи. Голям зор да изпреварваш, бе. Това да не ти е спортна тука кола да изпреварваш хората. Гледай го тоя, бе, не се е научил да кара. Ще ни примажи тука всичките, като пулита пред майка си бързат. Полегнала е гергана, гора зелена е ова. Какво викаш? Да спра да пея. Как ще спирам да пея, къв се че да ми казваш какво да правя, бе? Искаш да си пускаш тука сега твоите чълги, и да не ме слушаш мене. Бързат. И те не знаят за къде бързат. Полегнала е. Мълчи, ще пея, като искам да пея, бе. Къде ми е телефона, бе? Пак съм си забравила май телефона. Пак съм си го забравила. Го да е, бе. Се разболявам пак. Затвори ги тези прозорци, за какво ги отваряш, бе. Навънка минус 10 градуса, едва са диша. Голям зор, голямо чудо, голямо нещо, бе.
Добър ден, какво ще искате? Добър ден е. Ще искам мини на ноги. Ето, заповядайте. Стой, син, бе! Този имаме, госпожо. Не. Аз искам от червения, дет го дават по телевизора. Госпожо, те са едни и същи неща, просто са в различна кутия. Не на мене тия. Ич не ви вярвам. Аз вярвам само на телевизора. Искам от червения. Нямаме го! Мафия. Ограбих ти народа. Отивам от друга аптека аз. Оле, и тая иска горигала. Леле, тази отпуска колко добре ми се отразява. Ванче, разкошно. Много ми е добре. добре. Че ни извика да дойдем с теб. Нали? Много ми е добре да идем на море. Това Много е. ни е добре на море. Абсолютно. Бориславе! Слизи оттам, бе! Слизи! Къде си накатери отгоре си на Георги! кикерчил на парзалката? Ма той и твой Георги там. Георги! Слизай се дойде, оттам. момче. Сега ще ги прибера. Значи, изтровиха ми нервите, аз как че трябваше да... Сами да дойдеме. Значи, няма да се разправям повече. Слизай оттам, ти казах. Ела сега да те ще викам. намажиме, бе. Ела да те Всички намажем. гледат тук. Ма ще изгориш, бе, дете. Колко пъти говорихме, че не трябва така на слънцето. Гледай колко е слънцето, е 2 часа след обед. Значи неразбрани дечурлига, неразбрани. Човек да не ги заведе някъде. Сериозно ти казвам. Слизай, бе! Мислех да те питам за службата, какво става, ама сме дошли на море, няма да си Виж какво, аз щях да ходя на такова каса, викам, на командировка. Къде, ма? На Тетевен. Аз викам, къв Тетевен, бе, те на море ходят хората. Ма аз ходих на Троян. На Троян ли, ма? Горе у Балкана. Толбо Добре. там, ма. Ама той е с тази колежка Славка, дете е тя една сбръкана. Остей сама, аз моята Тонка. Знаеш ли я? Тонка, Тонка, ма. Тонка. На пешеността Катия. Да, ма като ми каза, аз ще си вземам отпуска, не може и другите. Как не Ама може? да, не като се заявява. Значи въобще не се разправям. Въобще. Значи пускам си отпуск, годишен платен отпуск Да. по закон и въобще не се занимавам с тая оная. Наша си пусне сега и после ми каже Август, ма ние ще си ходиме на село. Тя намерила кога да си ходи на село. Селенка и светена вода също съм си взела. Я, къде? Светена вода. Сега ще ти донеса, чеки си взех, ще Знаеш, ти покажа. аз си викам, ще хода при попа да ми чакай ми сега. освети, ама не. Бе, вземи цялата бутилка тук, ама. Какво се свидиш пък и ти, ма? Светена вода, светена вода. Ама чакай ти да не е от на мъжоти. Неговата светена вода. Не дей много зна. Значи, светена вода ли ще... Да. Знам и аз светена вода. Светена вода си пи Да ми си налеш. малко, свети си за гаргара. Хубаво да завенци. Да слушай Завенци? какво. За къде да карам, бе, младеж? Ще може ли към центъра на Варна? Ще може, ама ще минем тук през един кратък път, няма гледам този Няма GPS. проблем, минете откъдето ви е най-удобно. Ей, значи съсипаха е тази държава, младеж, съсипаха я. Тея политици, направо нямам думи. Значи без пари останахме. Ще спра тук за едни цигари и да се взема, да знаеш. Проблем, спрете за каквото ви трябва. Ще закъснем. Ще стана чуваш ли, душичката да си извадя, обезумял. Ей, момче, ни наближаваме вече, да знаеш. Наближаваме ли? А колко парички ви дължа? 50 лея. Колко? 50. 50. Нали? Ама тук на апарата пише по-малко. Не го гледай ти този апарат, той лятна тарифа. Лятна тарифа. Ясно. Добре. 50. Ей, грозник, какво правиш? Нищо. Играй на таблета. Ела да ми изчистиш стаята. Не, няма как да стане, изчисти си я сама. Айде де, какво толкова ще стане? Не, оправяй се сама. Ще дам 5 лева, ако изчистиш. Сериозно? Да. Добре, ама дай парите първо. Айде. Айде бе, Георги, ела тук ми помогни, че изгоряха кебабчета кифтетата. Значи, същия като майка си. Никога не идва да помага, ама само знай да лай. Гледай, изгоряха.
Ай, на здрави! Значи, тук друго си вземах също. Това ми е да си хода из планина. Той не е ли термос, ма? Виж, Да. с каква дръжка. Много лесно. Много добро, Да. И То за така. самозащита. Да, и като така, като направиш, Като ги цъмурниш, то... така, значи тук от това, от братовчетка ми, Той и нали Георги знаеш, го има също. дето в братовчетка ми бе, Угорна Оряховица. Огорна, да. Така, значи Угорна. Тя Да. нали имаше къща отдолу на Оряховица. Ама се премести. Се премести. С Соня новия й. Да бе, А, да ми не разправя, прикажа. знам. Видях Той във прос! Фейсбука. Прос! Че се ядосах се. Аз гледам във Фейсбука, ма качва някакви простоти. Оня ден Коли ядни и го качили във Фейсбука, ма. Какво си представиш с такова нещо? 30 лева за чадър и шезлонг. Ма те нормални ли са, бе? Абе, въобще... Я бега, я дай да намериме някъде друга да местенце. Много се ядосвам така. Ма я се ядосвам. Как българщина. Ще вдигнеш кръвна мила, успокой се. Ходна зона. Тук бе, я гледай какво чистичко и хубаво. гледай, някой си е забовари от покъщината. Ма те, Такава ни е ненормална цялата държава Цялата. Е, Ма то така. много пичема, дай служи очилата. Че ония ден диоптер ми вика моя лекар. Да, Към да, диоптер, ма. Аз съм жена на 30 и няколко. Виж какво, за мен е абсолютно безумие, че в 8 часа сутринта е такъв пек. Какво е това, бе? Ваша мандура, ма. Аз съм мандура ли, бе? Остай, ма, аз малко май вече ме фана, той е пек. Дай да Знаеш сядаме, какво? ма. Ами, ай, тук много чистичко, я гледай. Някой друго водорасло, чакай. Сядай. Значи някой да дойде и да го почисти. То тук има някакви чистачи такива на плашма. Здравейте, скъпи мои ученици, учители и родители! Честит първи учебен ден на най-елитното училище в България! Аплодисменти за вас, за всички нас! Нека тази учебна година бъде за пример като миналата година и да сме отново на първо място в класациите за най-елитните училища в България. Аплодисменти за мен, за нас, за вас! Нека да има по-малко двойки, по-малко отсъствия и повече статуетки за мен, за нас, за всички вас. И да сме отново на първи места, на първо място по-точно, защото е само едно. И това ще е нашето место. Честит първи учебен ден! И аплодисменти за мен, за вас, исках да кажа учители, ученици и родители. И нека сме на първо място в класациите. Честит първи учебен ден! Нека да чуем първият звънец за тази година. Сега. Нека да чуем първия учебен звънец. Сега. Как беше? Добре ли? Добре. Свободни сте. Дай да сядаме, че ми умрат. Такова, ма. Умаляха ми Аз не мога да краката. се наспа. Дошла съм на почивка, след това ще си взема неплатен отпуск да си отпочина след почивката. Ма Това ще стане. ясно. Оле! Кокалаци ти ма заболяха, ма. Гледай, ма верно какви хабли си взела. пък. Да, ма много Качена ли убави, си? ма. Кой си е сега забоварил този багаж? Ма остави ги, ма. Някакви дечурли ги пак се къпят тука. Несериозна Много история. несериозна. Това ще кажа само. Сега и аз съм уморена, аз съм жена Ма на... беги, ма, успокой се, ще дигнеш пак кръвна, тук ще трябва да на освестявам. 39 съм. Дишай, ма. Оле. Добре, айде на 50 съм вече, ма се като на 39 Тихо, ма, като изглеждам. 39. Нали? Успокой се, ма. Оле, времето много уба, ма. Мале, мазилата зели. Зели ги, ма. Ужас. Мале, ще... Еми, не. сега ще изгорим. Сега ще изгорим. Мазило имате ли, бе, деца? Ще чръвнем. Те въобще не Дай чуват. ти подувам малко, Ни ма. приема, ни предава. Ни Виждаш приема, ли, ни като предава. Борислав също. Да.